Господин Мавров, как ще коментирате проекта за нова наредба за водноспасителната дейност и медицинското обслужване по плажовете ни? Ами, здравейте, как да го мисля това нещо, както и да го мисля. Аз съм силно притеснен за тази наредба, която иска да наложи Министерството на здравеопазването, поради простата причина, че ние сме, аз обикалям Европа и света, и едни от най... не едни от най, а най-доброто, което водно спасяване и медицинско обслужване е в България. Няма по-добро никъде по света, не съм видял. Може да има, не съм видял. Така че съм обезпокоен за това, защото в крайна сметка това, което искат те, ще се отрази върху последния потребител. И ще бъдат... Много са нещата, факторите, които сега... Да не ги изброявам, че нямаме и кадри, няма транспорти, няма такива неща, а и не са и нужни. Не може на плаж от 500 метра или 200 метра да се използват линейки и по един-два пункта. И без това никъде няма пунктове медицински, не съм видял, освен на Шератоните и Хилтоните, хотелите с високо ниво на обслужване, и вътре в самите хотели се намират, така че по плажа до момента не съм видял такова нещо и съм притеснен, още веднъж да кажа, за последния потребител, защото крайна сметка той ще плати това, което искат да наложи Министерството на здравеопазването. Колегите ви как приемат тази идея? Колегите ми също много, с който съм се чул, никой се удра по главата и не можем да го възприемем това нещо. Благодарим ви.